Хора, бях свидетел на първата среща на кучето ми с котка. Това нещо имам чувството, че няма да се върши добре. Кучето ми се стресна, брат. Пази котката, тя повече. Аз си викам, човек, имам чувство, че ще я отраска след малко. О! Отраска ли те, Мич? Мич! Май не я отраска. Леле, ще я прегледам. И хора, ще я прегледам дали е отраска. Не, чакайте. Всъщност, ние заедно ще я прегледаме. Ева, Мич. Ябълка. Добре, всичко е наред, нищо и няма. Не я е отраскала. Хора, между другото забрах да ви благодаря за вчерашните гледания и лайкове. Много ни помогнахте за канала и това ни е втората цел към вас. Това видео, ако може да стигне поне 300 гледания и колко лайка. Може би не знам, 10 лайка. Айде, хора, ще видим дали ще успееме. И вие се абонирайте с камбанката, като така помагате много на канала ни. Айде, чао, хора. Обичаме ви и чао от мен. Стефан го няма. Гадно. Айде, чао.